Здравейте! В това видео ще ви покажа как да конфигурирате User Account Control в Windows 7. Това може да направим като от старт менюто изберем Control Panel, след което от секцията System and Security изберем отново в секцията Action Center изберем User Account Control Settings. Както виждате, в отворилия ни се прозорец има 4 възможни положения, които може да изберем за настройка на нивото на сигурност. По дефолт нивото ни уведомява, когато програми се опитват да правят промени по нашия компютър, но не ни уведомява, когато ние се опитваме да правим промени по настройки на Windows. Това, както виждате отдолу, пише, това се препоръчва за познати програми, познати уебсайтове, когато посещаваме. И така, най-високото ниво на сигурност е да ни предупреждава абсолютно винаги, когато дадена програма или ние самите се опитваме да правим промени по настройките на нашия Windows. Най-долните две нива, които, както може да забележите, не са препоръчителни, те ни предупреждават, когато програми правят промени по нашия компютър, не ни предупреждават, когато ние самите се опитваме да правим промени по настройките на Windows. И най-долното ниво, което фактически е изключване на User Account Control, никога не ни уведомява, когато се правят промени по дадена програма. Както може да забележите от иконката ляво от OK, щита, който се появява, това след като штракнем на OK, тези настройки ще бъдат запаметени. Допълнителни настройки на User Account Control може да направим от Local Policies. Стартираме го от Start Control Panel, System and Security, Administrative Tools, Local Security Policy. След като стартираме, в секцията Local Security Policy намираме Security Options, където най-долу в списъка може да видите възможните опции за User Account Control. Не мисля да се спирам подробно на всяка една от тях. Например, ако няма конфигуриран администраторски акаунт, тук е Enable, в случая аз имам, при инсталиране на Windows почти всеки случай има и е Disable по дефолт. В Explain табът има подробно обяснение на всяка една от опциите. Както може да видите, ето тук има списък от опции. В Explain таба всяка една от опциите е подробно обяснена. С това мисля да приключа краткото представяне на User Account Control в Windows 7. Надявам се съм бил полезен. Благодаря за вниманието.